Буга, къде си? Втора част. Не, трета. Кое? Филма се казва Буга, къде си? Чакайте. Какво ще правиш? Огън ли ще палиш? Аз го изкарам. Да помагам ли? Е, там трябва да го издърпаме надолу, да падне директно. Е, там мога да издърпаме. Его бе, сме горе бе! Е, Дървета има! оризарска хуйовина. Това е оризарска хуйовина. Еги, две дървета малка. Кой има толкова? Не, защото има пътища да караме. Ние се навряхме баш. Сега съм на драганчицата. Бука на този мотор да марке не стара да закачим бе. Виж колко дърва ще изкараме. Закачам го и на каминта. Ай.